От вторник започва маркирането на опасни, сухи и гнили дървета в Борисовата градина. Инициативата е част от дейностите, включени в кампанията 135 години княз Борисова градина и е в резултат на одобрената от столичния общински съвет инвентаризация и анализ на състоянието на дървесно-храстовата растителност в лесопарковата част. Тя беше изготвена от екип на Лесотехническия университет по поръчка на общината и дава препоръки за премахването на опасни дървета, застрашаващи живота на гражданите, стимулирайки и подобряването на общото състояние на гората. Именно през август ще се извърши маркирането на сухи и опасни дървета с лична и по марка. През септември ще бъдат одобрени и маркираните дървета от Междуведомствена комисия в разширен състав с експерти от Лесотехническия университет, Българската академия на науките, Българското дружество за защита на птиците, а до края на годината ще бъдат премахнати и дърветата, за които има съгласие. Във вторник акцията по маркирането ще обхване пилотен участък на Борисовата градина, карето между булевард Драган Цанков и булевард Пейо Яворов и главните алеи покрай стадион Българска армия.